обичам да рисувам принципно абстрактно изкуство. Изкуството, това е една много голяма дисциплина и както всяка дисциплина има ред, така и в изкуството има ред. Това трябва да го чувстваш отвътре. Как мога да го обясна? Вътре в себе си го чувстваш. За мен е гърл за душата. Енергия. Няма обяснение. Предмет на историята на изкуството е изучаването на процеса на възникване и развитие на изкуството от най-дълбока древност до наши дни. Понятието изкуство обхваща всички видове художествено творчество. То е съставна част от културата на човечеството. Тази култура принадлежи на един свят, останал все още непокътнат от предразсъдъците на времето. Лев Толстой определя изкуството като средство за комуникация между хората. Можем да наречем изкуство в общ смисъл сбор от всички съзнателни действия, с чиято помощ една личност открива пред другите света на своите образи. В днешния епизод на документалната поредица «Български надежди» ще посетим едно училище, което създава творци. Ще видим едни усмихнати и вдъхновени млади хора. 51-во СОУ е училище, което развива таланта, защото освен общообразователната подготовка, учениците получават и теоретични и практични знания за изкуството във всички негови аспекти. Учениците от 51-во СОУ Елисавета Багряна пресъздават света, в който живеем по един по-цветен и живописен начин. Техният усет за изобразяване на фигури и предмети и детайлният им рисунък са забележителни. Тяхната живопис носи детската невинност, но и естетиката на завършените творци. Всяко изкуство е повече или по-малко символично. Външните форми служат за средство да се изрази нещо вътрешно, духовно и невидимо. Нашите герои днес ще ни покажат различни стилове на рисуване. Вижте какво ни разказаха те за изкуството, вдъхновението и личния си избор. В момента съм 12 клас, ще завършвам сега. И даже не искам да завършвам изобщо, в смисъл. Тук се привързах към всички и всички са страхотни учителите. Въобще установката тук се едно сме си вкъщи. Избрах го, защото от малка се занимавам с рисуване. Рисувам си вкъщи скици. От мъничка, примерно Мики Маус, гледам си някое филмче, рисувам си го. И препоръчаха ми по-големи мои приятели това училище, точно поради тази причина, защото учителите са много добри, държат с нас като родители, не и като приятели, нали, не са ни чужди. И разбира се, имаме уважение към тях, но и те към нас, което е най-важното, нали. Много се колебаех, между другото, между художествената гимназия, нали, тук, но в крайна сметка реших тук. И до тук съм много доволна, след като не ми се завършва. В училището съм вече 5-та година, 12 клас, от 8 до 12. А защо избрах тук? Това може би е най-доброто училище с изучаване на рисуване в България. Аз рисувам и попаднахме един много добър учител, който ми преподава вече 5 години. Без нея нямаше да успея нищо да направя. Жива и здрава да е. И предпочитам да използвам графика, т.е. с туш. Само веднъж с крада съм пробвал, повече не. И като цяло монохромно, да. Свят мога, но по принцип свят много от цветовете ги обичам, даже като малък много обичах ярките цветове, жълтото ми е любимия, но не мога да работя с тях просто. Благодарение на моята учителка обаче успях да правя графики. От 6-ти клас посещавам курсовете по рисуване при госпожа Дончева.
понеже в 5-ти клас госпожата по рисуване беше извикала мама да й каже, че имам талант и да ме запише на курсове. И мама първоначално няма послуша, но след това реши да ме запише. И дойдох тук, бях 6-ти клас и госпожата ме хареса, така мисля поне. След това станах 7-ми клас, продължих да идвам и след това просто реших, че искам да се занимавам с рисуване. Разбрах, че тук има профил с рисуване, кандидатствах, приехаме по първо желание, което беше супер за мен. Бях много радостна тогава. Преподавам изобразително изкуство, защото нашето училище е художествена гимназия. И работя с моите ученици по различни предмети. Всъщност преподавам и рисуване, и живопис. Учим и история на модата, имаме и стъклопис. Аз съм завършила стенопис, така че мога да се справя с тези неща. В съзнанието на художника се зараждат художествени форми, различни от всички останали. Художествената творба е плод на вдъхновение. Няма велик творец, лишен от силен и възвишен ум. Изкуството е като религия, трябва да му се посветиш, трябва да го обичаш. Когато го има всичко това, мисля, че ще бъдат просто по-щастливи. Обичам да рисувам с масло. Това последно време ми е любимата техника. Горе-долу с туш и перо също. Обичам да рисувам пейзажи, подсветни неща, натюрморт. Обичам с цветове повече да се занимавам. Много неща си измислям. Живописта се отличава с това от другите техники, с цветовете, материалите, с които се работи. Примерно графиката може да бъде с молив и туш. А пък живописта е с масло, пастели, фломастри, моливи, акварелни. Всичко цветно. Какво рисува? Не знам. Каквото излезе в главата, смисъл. На етап си имам етап, който много рисувах камили. Детайла. Значи аз така поне си го виждам, с цвят не мога да вкараш толкова детайл. Докато с графика можеш штриховете, примерно ако е там метал, което правиш, самия текстурата и така нататък. Всичко може да се види. Така, особено аз обичам да правя скици и от различни филми и книги, илюстрации, да си ги правя, но прекопирам така и да си ги штриховам след това. Толкин ме вдъхновява най-много мен. Той ми е любимия автор, много си го обичам и почти всичко, което правя, особено от 1-2 години така насам, е свързано с него. Кога рисувам най-добре, когато ми дойде, често казвам. Някой път мога да не рисувам изобщо. Когато съм тъжна, примерно рисувам с тъмни цветове, студени. А когато съм щастлива, весела, рисувам с светли тонове, топлите цветове. Не винаги е емоция. Може и нещо да те дразни, да е ярост, омразата, е подценявана емоция. Всичко може да е. Всичко може да те подтикне. Изкуството ми доставя голямо удоволствие. То може, определено не е най-върховното удоволствие, не мога да кажа, че само за това живее, но от време на време ми е хубаво да видя което нещо да мога да направя. Кефи ме така да фана молива или перодръжката, да се опитам да скицирам нещо, да го штриховам след това, но не винаги, нали? Зависи от настроението. Когато се наспя, мога да рисувам цял ден. Когато съм нервна, не мога да рисувам. Не винаги, между другото, нещо ме вдъхновява. Като съм в настроение, почвам да си рисувам, да си измислям, да си драскам цветове. Не винаги ни се рисува между другото. Какво ме вдъхновява да рисувам? Всичко. В смисъл, абсолютно всичко може да е. Но главно, може би музиката. Хубавото кино. Събота и неделя, като съм си вкъщи, обичам да си се затворя в стаята, да си изолирам, да си пусна музика и да рисувам. Каквото ми дойде на ум. Без значение. Свободно. Ние просто се чувстваме перфектно, като дойдем да рисуваме. Винаги идваме с усмивка на училище.
подготвени с материали. Винаги им казвам, че живот им ще е по-богат и по-цветен с това, че са се занимавали с рисуване, с това, че могат да рисуват, че могат да гледат с интерес и с повече разбиране световните музеи. Това е едно богатство, което не винаги могат да го получат, не със всяко образование. Така че безценно е това, което те получават тук. Дава им цвят в живота, дава вкус, прави ги с повече самочувствие в края на краища, защото изкуството е трудна работа. Рисуването на мен лично ми носи свобода. Изкуството, това е една много голяма дисциплина и както всяка дисциплина има ред, така и в изкуството има ред. Нищо не е хаотично. Всичко е подредено, всичко си има точно място и определение. И не е толкова трудно да се научи, особено ако имаш желание. Така че реда в изкуството не е хаотичен, всичко си е както космоса и хаоса при гърците. Всичко е изяснено. Всеки художник има различен стил, всеки художник рисува различно, всеки художник го вдъхновяват различни неща. Няма най-добър художник. Всички трябва да сме различни в крайна сметка. Това сме хора, да сме различни. Всеки трябва да го вдъхновява нещо различно и естествено да го показва в картините си. Няма удовлетворение. То това е, продължаваш да търсиш до най-доброто. Дълбаш и копаеш, може и да не стигнеш. С всички деца се работи еднакво трудно. Трябва да ги гледаш в очите, трябва да следиш реакцията им, ако искаш да си добър преподавател. Трябва да ги обичаш най-вече, да обичаш да работиш с деца. И за това останах толкова дълго всъщност тук. Много е трудно, защото следа реакцията им. Искам да ги науча на най-доброто. Учителите отварят ви вратата към изкуството, ама ние трябва да влезем. В смисъл, ако човек не го иска, това няма как да стане. Миналата година правих две. Първото ми беше дракони с туш и перо, които правих, повлияни пак от Толкин, от света. И другото беше един автопортрет в римски стил, който беше със свят. И по принцип сега със свят нямам никакъв проблем. Имам доста големи проблеми, но този път така доста по-добре се получи. В много изложби сме участвали, даже печелиме. Миналата година имахме такъв конкурс от общината и спечелихме първо място. Конкурсът представляваше природни бедствия. От нашето училище предполагам, че участвахме само 4 момичета от моя клас. И всяка нарисува различно природно бедствие. Една нарисува пожар, друго торнадо, третата нарисува светкавици и четвъртата нарисува лавина. Дисциплината на изкуството изисква свобода. И тук е много свободно. Както ми дойде. Тук ще е петно, тук ще е мазано, така. Вода ще разлеем, така да е. Това е. Изкуството за мен е всичко. Просто трябва да го чувстваш отвътре. Абсолютно всичко е изкуство. Зависи как го гледаш и от каква гледна точка. Това не те не пуска никога. Ако ще е над мърба на тетрадката да си рисуваш. Личи си, когато човек иска да му се рисува. Да си фане, ако ще е сламката в кафето, да си я направи на скулптура. Някои хора ги сърбят ръцете за това. Рисувам колкото да рисувам. За удоволствието, за това, а не за публика. От публиката зависят критериите. Но понякога публиката няма голямо значение. Много художници са оценени след смъртта. Един художник не си обича само една картина. Даже отначало рисуване му харесва и после вече след време си ги гледа и си вижда разликите. Няма най-добра картина. Просто. Винаги има следваща. Истинският художник и всеки, който по-своему прави добро нещо в артистична база. Според мен художника може да бъде
Кой ли не човек? Може да е готвач, може да по хубав начин да готвиш, може да бъде естествено, нали, художник, който рисува, може да бъде зоограф. Всичко може да е. Няма никакво определение за художник. Всеки, който твори нещо красиво, е художник. Автор, особено сценарист, може да е драматург, режисьор, така нататък. Независимо от разликата в годините, трябва да ви кажа, че нямам никакъв проблем с контакта. Достатъчно е да ги обичаш и да ги гледаш в очите. Не мога да си позволя за всичките години, надявам се, че не съм обидила никое дете, но за всичките 20 години никое дете мен не ме е обидило. Така че това е една взаимна връзка. Взаимното уважение, след което идва и взаимната обич. Сигурно ще продължа с рисуване. Или в академията, или в чужбина. Не знам дали някой ми харесва. Някой действително да ми харесва. Но да, в смисъл има някои, които са ми много симпатични. Имах един момент, който беше наводнено малко преди това. Да, сигурно изчезнал някъде. Оп, ето го. Един Дон Кихот. Много си го обичам. Имам една година да си подреда мислите. Важното е, че го имам отвътре. От последно време се занимавам с фотография. Тя ме влече също много. Тази година взех Cambridge Advanced сертификат с степен C и с него до година вече, на септември месец, ще замина за Холандия за бакалавърска степен и така. Това ми е най-хубавата картина. Поне така мисля аз. А за фотографията искам да уча, да вляза малко по-навътре в нещата с нея. Предполагам, че искам да стана известен фотограф, но ще видим. Живота ще ми покаже какво ми предстои. Пожелавам си да бъда добра в нещата, които правя за напред, да успявам и всичките ми мечти да се сбъднат. Какво си пожела? Да сме живи и здрави, майка ми, баща ми, аз. Баба ми. И все хубаво неща. Какво да си жената? Пари не ми трябва. Пари има. Щастие. Това е важно. Пожелавам си да си сбъдна мечтите. Човек си пожелава много неща и не трябва да спира да си ги пожелава. Пожелавам на всичките успех. Те са 12-ти клас сега, моите ученици. Много бих искала всеки да отиде там, където се чувства най-добре, където се реализира най-добре. Но съм уверена, че ако ги срещна след години, никой няма да е забравил годините прекарани в 51-во и никой няма да е забравил с какво се е занимавал и предполагам, че най-добре ще е разбрал думите ми сега, които им казвам, моите думи, че изкуството ще им даде повече цвят в живота. Това е много важно. Да не бъде живота им сив. И ние пожелаваме много успех на нашите талантливи герои. Нека изкуството бъде винаги в тях и да продължават да правят света по-красив, цветен и необикновен. В следващия епизод на документалната поредица «Български надежди» ще ви запознаем с българският лауреат в чуждоезиковото обучение. Ще видите полиглот и ще научите как се печели най-високо ниво на международен сертификат. Акцентът ще са чуждите езици и успелите младежи от първа английска езикова гимназия.